Днешната цена винаги е по-добра от утрешната. Динамиката на пазара за телефони го предполага. Знаеш, че купувайки си каквато и да е техника днес, тя утре е на 50% от цената, за която е купена. Възможност да получиш по-малко пари няма. Има възможност да ти изпратим нова оферта в случай, че има разлика в регистрираната от теб в сайта ни стока и тази, която сме получили в склада. Тоест, ако ти ни изпратиш устройство, описано като неработещо, а проверката в склада ни установи, че то всъщност работи, ние ти изпращаме нова оферта с нова, по-висока изкупна цена. Обратното също важи. Ако не се съгласяваш с новата оферта, ще имаш 3-дневен срок да я откажеш и ние ще ти върнем устройството. Не забравяй, че продавайки телефона си, ще получиш сертификат, който да удостоверява твоя принос към обществото и природата.